Здравейте, фенове на Майнкрафт, аз съм Колилай с седми епизод от поредицата Колилай's Videos. И тук дърветата, които посадих, са пораснали. Шугаркейна си направих една ливадка от шугаркейн да ми расте, си има много за книжлета. Тука, това по дърво. Тука ми е ливадата от какво му беше? Семена ли там, какво му се вика, за хляб. После искам да ви покажа какви стайчки си направих. Вчера не можах да снимам клип, защото е тук честрум. Ето е стаята с честовете. Тук са building blocks. Тук е всичко от дърво, което може да се направи. Тук е храната. Тук са оръжията. Нищо, че има дървени дема. Тук са всички останали работи. Оня ден в мината си намерих Gold Horse Armor. Намерих си паяжина. Тук още Emerald съм намерил. Музикален диск намерих днеска. Още Redstone. Тук Name Tag. Така. Това е стаята за фурните. Тук си слагаш... Чакай, тук имаше ли? Че си взема малко кол. Защото много айрон намерих тия дни и го пека и то се хаби кол. Иначе си има достатъчно за всичко. Така. Тук има ли? Тук има и тук има. А там ми е стаята за крафтинг тейбълите. Ето. Също като за фурните, обаче с крафтинг тейбъл. Така. Това ми е стълбите. Малко ги промених така. Да е по-яко. Тук това ми е бедрума. Същия. Как лагва. Така. Тук мината съм я направил по... Открих нови тунели. Сега, което мога, ще ви покажа. Защото те са адски много. Това е някаква сграда направо. Така. Тук в тая стаичка си имах един чест за нещата, които намирах. Там има някакъв тунел. Тук има Емералд. Браво, нека има. Аз не съм ги открил всичките съвсем. Тук ако се вижда нещо, така. Оная огромната зала, така да го кажа, с лавата е много по-огромно, отколкото е. Ето. Аз се осветих. И мисля тия дни да я осветя, да си го направя да си е като истинска сграда. Но нали пак с обикновените релефни си форми там на Майнкрафт, но да е като зала. Създадено от човека. Тук си намерих един спаунър на зомби, но го счупих. Да. Тук още пещери има с много лава и така. Ето, не съм откривал на там, защото трябва първо да махна лавата. Все пак. Тук там още Емералд Айрон. На тук въобще не съм. Ходил съм Как па не съм го видял този Емералд? Като съм ходил на тук. Аз хода и не гледам къде хода. И този епизод, какво да правя? Не знам, аз мислех първо да ви покажа, толкова неща съм правил, направо хиляди.
Мица, нещо мога да си го правим къщата, да си я подобрявам там ала-бала. Че се не плокнем лавата. Че готино изглежда. Топа прилеп, къде падна лавата. Ще е готино, защото тая лава може да я изравна, да не е така, а може и да я махна. Ще видя. Ще си го направя готино. Защото все пак съм колерай. И сега отиваме нагоре. Аз трябва да направя фермата за дърветата. Аз не знам как. Че измислим нещо там, каквото стане. Първо ще ги ускубя дърветата. После ще направя там някаква сградка от глас. И това. Не знам дали даже изобщо няма да свърша тая серия. Тая серия само ще... Този епизод... Айде бе. Този епизод само ще... Взимам от това. Дърветата. Че си взема... Къде беше бе? Ножицата. За да... Взимам малко... листа. Опа, как лагва? Защо така лагва, бе? Да, тук вече нямам семена. Тия растат. Да. Това е якото, защото може да си правя книжки. И гледайте, си растат и си седат тук. Защо така лагва, бе? Това като косми. Като кастриш. Нещо. Добре, защо ме прилепи навън? Ми е много чудно. Заради тази пещера там. Аз трябва да ходя да я видя. Некой ден. Така. Па... Аз на некой трябва да ги оставя, за да мога да ми дадат от уния, къде да ги садим. Какво му беше името? Забравих сега, не му се сета. Така. Шалалалале. Това е хубавото, че се чупат от едно докосване. Че аз за какво ги режа? Аз нали трябва да ми дадат такова. За садене. Айде да по-бързо. Брадвичката тук. Пак как лагва. Така. Щупа това дърво. Така. И е това дърво. Аз трябва да си намеря и джангъл дърво. И обикновено да... Аз намерих някаква ливадка, или как да го кажа, поляна. С много... Не много, а с обикновени дървета. Това беше всичко от мен и довиждане.